Човечеството е нападнато от стотици болести. Експертите се обединяват, за да бъдат по-силни. Той е част от елитен отряд. 249 мъже и жени, специално обучени, за да помагат на хората. Само те могат да спасят нашия свят, защото заедно могат да направят повече. Работата им изисква специална подготовка. Те са силни. Те разбират проблемите на хората. Те са търпеливи. Те разбират ситуацията само от един поглед. Те не се страхуват от нищо. Те поддържат постоянна връзка с базата. Те са изрядни. Те винаги имат решение. Те са винаги на разположение. Някои от тях дори нямат нужда от почивка. От продуцентите на Реципе, Айхигия и Хигия приятели. Очаквайте в аптеките. Фарма Експерт.